Разнообразието от безжични зарядни на пазара става все по-голямо и избора измежду тях все по-сложен. С цел да ви улесня, в линка в описанието ще срещнете статия в блога ни, която би ви помогнала да изберете най-подходящото захранване за вашия телефон и за сценариите, в които ще ги ползвате. Аз съм Руслан Георгиев, а в това DICE видео с вас ще разопаковаме новият Dual Charger на Samsung, с чиято помощ, ако разполагате с апарат от новата серия S10 на Samsung, ще може да го зареждате възможно най-бързо. Wireless Charger DualPad се произвежда в два цвята, бял и черен. Това е първото захранване на Samsung, което поддържа Fast Charge 2.0 технологията, която вградиха в новата серия Galaxy S10. Разбира се, поддържа и Fast Charge, с която може да захранва всички други техни устройства, които я поддържат. А зарядното е съвместимо с всякакви QI сертифицирани телефони, които се зареждат безжично. Изрично сме предупредени да не поставяме магнитни, метални обекти или кредитни карти върху него. Това е самото захранване. Тук също сме предупредени да използваме блокчето от комплекта, а не по-слабото, което имаме от телефона. Лявата секция поддържа Fast Charge 2.0, като е важно да отбележим, че на стандарт 2.0 по-бързото зареждане ще работи, когато тук има само един телефон, Galaxy S10. А ако поставим втори, ще раздели мощността и двете устройства ще се зареждат на Fast Charge технологията. Разбира се, може да ползвате и всякакви други телефони с него, но те ще се зареждат на 5 или на 10 вата. Този процеп, който виждате тук, всъщност е улей, през който ще достига студен въздух. Отдолу има вентилатор, който да обдухва телефона и да го охлажда. Нормално е да се генерира топлина, когато използваме бързо безжично зареждане. Затова тук също имаме отводи за студен въздух и да може да се обдухва и изстудява цялото зарядно. На дъното имаме гумени кръчета, които да пазят да не се пързаля по бюрото или нощното шкафче, на което ще го сложите. Тук е USB-C порта, към който да включите захранването за контакт. В комплекта, освен зарядното, имаме блокче за контакт, Adaptive Fast Charging, което е доста мощно, 25 вата, по-голямо и по-силно е от тези, които идват в комплектите с телефоните. Отделно имаме USB-C кабел и кратко ръководство за употреба и безопасност. Радвам се, че кутията е изцяло картонена и без нищо излишно. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако желаете да видите още такива, абонирайте се за канала ни. Ако пък проявявате интерес към някое друго зарядно, което предлагаме, пишете в коментарите и ще се постарая скоро да го видите. До нови срещи!